му да еба. Ах, майка му да еба. Айде, добър ден. Първо каране за годината. След изкарването на 2 бронхита. Отново в играта. Студа не ме спря. Така, демотивиращото време не беше фактор, който да ми повлияе на мерака. Сега, в момента съм малко резервиран към напъване. Поради простата причина, че като дигнах малко пулса в момента, усещам се, че имам хрипове. Ама сега ще ги изчистим. Сега ще ги изчистим. Лекарите викат, почувай си. Ама аз не мога. Какво да си почувам, матко? Аз като си почувам, няма къде да се измарям. Не мога да заспивам. Така че излизаме и действаме. Значи, когато пътувах насам, времето ми се струваше доста зле от колата. Но реално като дойдеш тук, не е кой знае какво. Има някакъв доумерен вятър. Снежеца са вей. Лекичко. Температурата е около 0 градуса. Пулса 162. Ще се наслаждаваме на процеса на възстановяване. Защото трябва да влезнем в играта пак. В момента се чувствам много извън форма. Не съм тренирал. Реално погледнат за 1 месец имам една тренировка, 2. Една силова с тежести и едно бягане. И това дните, в които тренирах, бяха дните, в които се чувствах здрав. През всички останали бях доста така болен. Значи, когато човек е болен, със сигурност трябва да се дава време за почивка. Но трябва да бъде. Зависи много. Ако става дума за трениращ човек, някой, който редовно тренира, и му се случи така, че е болен за продължителен период от време, трудно мога да се примириш факта, че не мога да правиш нищо. Което да ти дигне пулса над 150. Но трябва да се търси баланс. Старт с малко, както се казва. Аз днеска не мисля да дигам над 170. Ще гледам да го поддържаме на тези темпове. Защото пък от друга страна, когато вдигна много пулс над 180, ми се случва така, че вече трудно заспивам. Не знам, защо се получава така. Но е факт. Факт е, че когато тръгна да се търся лимита на катерене, имам проблеми. Затова по-внимателничко. Въпреки студа, когато се плуваш нагоре, се сгряваш. В момента се чувствам, че ми е доста топло. Ето какво приятно. Днеска съгласим да правим късата. Не знам дали е най-удачният избор.
след дълго отсъствие, защото аз сега не съм на много високо ниво. Така че тази пътека да ми е... Сега не мога да кажа, че ме затруднява, но в момента в тези условия и след дълга пауза не знам как ще се чувствам на байка. Леле, този ток как се чува. Чакай да минеме бързо. Трифазния бате. Първото колело за деня. Предполагам. Не виждам да има други следи. Здравейте. Скараме се Йоркито. Изобщо съжалявам. За ето излезнах. А като погледнеш през прозореца, едно такова мрачно, облачно, потискащо ти се струва. Обаче, който се престраши да излезне, сега, риск печели ризгуби, по някакъв път може да не е така ситуацията. Но тук в случая е много добре. Много доволен. Направо си е чиста радост. Вирусите, които изкарах, това, което мога да кажа, е, че тялото си знае работа. Просто не му дах никаква почивка. Само силови тренировки. Всяка седмица покаране, поне минимум 30 км. 3 силови плюс едно каране 30 км. През другото време пак, разбира се, някакви къси. Примерно с тенис на маса ще играя с колегата, тем подобни. И просто се получи един колапс. Системен. Хващата вируса и заради преумората на тялото имунитета няма сили да го стопира. Това, което мога да кажа. Затова трябва да се внимава с претренирането. Човек трябва да си дава почивки и трябва да уважава. О, там да се направи някакви лостове. Ще бъде бас филма. Да, направили са лостове там. Представяш ли си? Представяш ли си? Просто ще я го видя. За една серия от 8 набирания. Бати лукса! Кому тренирам така гледка? Евалата. Евалата на хората, които са дошли тук и са го направили нещо. Респект.
Уоу! Бах, якото! Бро! Чакай, тук малко редетки има, кой има? Не знам, ама... Чай, че да опитваме да заобикаляме локвите. Чакаме да се приземим. Ама заобикалям нищо. Майка му да еба. Ах, майка му да еба. Ах, майка му да еба. Не внимах. Не внимах. Добре, явно ситуацията след падането не беше особено толкова зле. Имаше удар в главата, но беше поет от каската. В момента е тук. Нали имам леко така дискомфорт. Ще продължа да спускам пътеката, но съм много внимателен. Много внимателен съм. Няма повярвам как подцених терена. Буквално подцених терена. И отпуснах толкова много скорост на супер труден участък, без да преговоря какво е било. Това е елементарна грешка.
защото съм направил тази пътека и съм в заблудата, че е лесна, защото съм направил, когато съм бил във форма. Но ето виж сега какво правиш. Що е? Това не е ли хубаво? Не е ли хубаво това така да си караш? Защо трябва да има? Направо съм още в потрес, в шок. Какво се случи? Такова падане съм имал. Такова падане съм имал. Ето за първо каране за новата година. Не започнахме много добре. Но ако трябва да гледам от положително да стане нещата, каската свърши работа. Наистина свърши работа. Паси. Леле.